Окей. Здравейте на всички, аз съм FlogerBG1 с четвъртия епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist Link Evolution и играме срещу Паник. И така, да, директно почвам, няма какво да се бавя. Удираме камък, добре. Бини. Добре, дракон зомби. Добре. Имаме катапулт, костенурката катапулт. Няма как да играем. Добре, ще му взема чудовището и ще го жертвам за костенурката катапулт. Бро! Нека нападнем. Ще играме така. Да, защита. Добре. Пера Уимпа е с 200 повече. Губите 200 точки. Това е хубаво. Добре, имаме Курибо. Жертвам Feral Imp. Задиграме Root Kaiser-а. Добре, това беше. Какво ще играме? Дефензив, добре. Еми, няма какво да направим. И такуваме го. Окей. Турике, не го знам какво е това. Мисля, защото е някаква нормал карта. Окей, нямаше му вземе сега точка, ако не бяха такова с Root Kaiser, добре. Какво е Increased Defense? Всички чудовища на полето. Това еш 2000, нали да? Добре. Ще му пробваме чудовището. Какво па толкова? Това имаш ефект. Окей. Не видях какъв му беше ефекта, но имаше ефект. Чудовище. Лутрап карта. Може да някой Mirror Force, не знам. Добре, ще нападна с това. Някой ми го убие. Добре, окей. Всичко върви по план. Сега то Mirror Force. Мислях да играе и Драко на шампион в Battle, в смисъл преди Battle фазата. Но мисля, че ще го прецакаме, така че добре. Хайде. Така, го оставихме, добре. Добре, ти си. Окей.
Но още ни мечове. Добре. Нападаме го. Няма да го бием. Много ми интересно, какво ще изтеглиме. Не, няма го сетваме, бе. Ти добре ли си? Ще катапултираме Гая. Браво. Добре. Щом на обади. Окей, нека пробваме едно пакетче на Джоуи. Я. Сега сигурно са някакви пълните тъпотийки. Ама... Да. Добре, Метеор Дракон, това не е зле. Даже изобщо не е зле. Нещо друго? Падна ни се пазача на портата. Интересно, добре. Нищо, следващото. Ето, това е негова карта. Не е слаба, тъпе. Окей, имаме Red Ice Fusion и Jinzo, окей. Ето, това също е негово такова. Ой, окей. Blade Knight, това е на Кайба. Grave Robber е на Джоуи. Мисля му направя тестето. Е като юзър дек. Може да го направим. Ето мак... Окей, Масаки и Battle Warrior са негови. Метеор Дракона, добре, и Skull Dice. Това пък е за... на Джейдън, от Yu-Gi-Oh! GX. Шуджин ли? Този как се четеше? Не ги помня. Айде, последничко, едно, едничко. Baby Dragon, окей. Правяме. Следващия дуел е Джоуи срещу този, как се казва, Боун, нещо такова беше. Боунс, нещо такъв бях. Мисля, такъв май беше пичагата. Играеше с зомбита. Да, Боунс, същия. Това е Джеймс Боунс. Добре, падна ни се Grave Robber. Друго, какво му играме? Това. Ще премахнем това и това. Ще го сетне то. Даме ход. Ноу. Добре.
Ще играме X-Raider, добре. Ще му атакуваме бебето, аз пък бебето зомби. Дракон зомби. Може би, мислех да сетна бебето дракон, ама... Бонц ще ни бие. Добре. Дъст торнадо. Точно сега не ми трябва дъст торнадо. Пост, кое от двете са? Това е по-оферта, нали? Но... пак ние ще загубиме дуела. Това беше бързо. Добре, сега ни се паднаха някакви по-нормални карти. Вау. Сетнеме Trap Hole. Сетнеме това. Ще играме манипулатора и ще го подсилиме с 700 точки от саламандрата. Хайде. Ще стане на колко? На 1600, нали? На колко стане? На 1600. Добре, еми айде, ти си. Окей, така, сега всичко вече е зомби. Не, не. А, добре, не мога да... не мога да жертвам чудовища, за да призовавам... окей, окей. Ако ще трибют съмънвам... трябва да са само зомбита. Окей, това беше прецакана работа, нищо няма значение. Хайде. Не. Не. А върна ни по едно чудовище. Ами, не. Върна си ми изкара едно. Тя ход ще му бутна аз то дракон. Добре. Няма да сядваш никакви левел 4 чудовища, брат. А той в крайна сметка сядна някаква тъпотия. Ху. Места си празен. Я се връщай оттам откъдето си в гробището.
Даже му взе 1000 точки. Еми бихме го. Това беше фаст. Не мога гледам това тази Magician. Wizard ли как се каже? Не мога. О, не, сега трябва да биеме Юги с Кайба. Хубаво, това ще е интересно. Това ще е страшно интересно. Айде, ножица. Писал, аз исках, но... Добре, нищо. Кой беше пръв? Аз съм. Добре, правиме го. Добре, това е тъпотия. Айде, ще го сетнем. Какви фюжънки имаме? Сигурно има три глави. Да. Ултимативният дракон. Значи ние в крайна сметка имаме трите сини оки бели дракона в тестето. Обаче пък Юги може да ги бутне с един тъп Mirror Force. Това е май по-силно. Не, това е 200 точки. Как е по-силно? Мия не дай ми го това, синок. Синок е бял дракон. И... О, не! Това задължително си го пазиме. Monster Reborn. То ще ни е някаква... Security карта, ако ми бутне тъпия Monster Reborn. В смисъл, ако ми бутне... Това. Всъщност. Ако ми бутне три главия, в смисъл, аз мисля да си го взема. Добре, той ще си върне и голема. Там голем ли е? Кво е това? Soldier. Кво ще играеш? Дракона. Crystal the Dragon, добре. Това е... Не знам какво да играеме. Айде, тая Ancient Lampa. Brave Warrior. Едно се опита с Brave Warrior. Не. Добре, активираме ефекта на Ancient Lampa-та. Айде, бяга тука. Това е яко. Това е страшно готино. Клоун. Това може да активираме вируса, нали? Да. Той е дарк и това е дарк. Значи тия две са ни зад вируса. Ха-ха, нещастник. Сега ми даде вируса. Не, няма ми даде нищо. Добре, играме Рио Кишин. И ще се опитаме му убиеме вълка. Може ти се не играе нищо. Оу, добре. Съм unschool, окей. Okay. You got me. Мре, имаме две Fusion Sage, но аз нямам... Тъпите три синоки, за да вигна полимеризация. Давай. Това какво прави? After Damage Calculation, а това се връща в ръката, добре. Бре, имаме си за сега чудовища, които мога играеме. Имаме и Battlelogs, който най-вероятно ще ходи в защита. Окей. Okay. Grass World of the Revealing Light. Сега ще си събира за нещо, най-вероятно. Аз ще му играя Джина.
Day of Truth. Фу. А той му ми гледа ръката. Your opponent must keep there. Окей, това е хубаво. Това е окей, нали, аз ще си държа ръката. Нали, но аз не я виждам. Какво изтеглих? А, мерси. Правим го. Дам един синок. Нещастен дракон. Може... Ама не, не може да го нападаме, окей. Мисля, че се прецаках, ама за 400 точки не съм. Жертва за Summon School, окей. Какво ми даде? Мерси. Той реално знае какво е това, Аквамадора. Може си го напада както си иска. Добре, това ще е сложно, много сложно. С това око. Пълни ми по 1000, поне това. О, вируса. Я ще оставя един Fusion Gate, Sage, за да ми пълни по 1000 точки. Ми сендвам го аз, какво да направя? Ни искам един Dark Hole. Нали, по възможност един Dark Hole. Колко ли добре ще ми дойде? Това беше най-мизерното нещо, което му ми даде. Намирам се в ситуация, в която, от която не може да се направи нищо. Еми, ще даме това. Като го убиеме ще си викнем един дракон. И това е. Ако не ме бие преди това, моля да не призовавай. Добре. Дай ми го. Сега ще играме три главия дракон, ултимативния дракон, ама... То няма ми помогне. Тая карта, дето е сетнал, съм 100% сигурен, че е Mirror Force. Ще даде Dark Magician? Окей, познах. Как се скипва това? Много гледам. Ако не е на моята страна, не мога да гледам. И сега играе още нещо. Не знам. А, мерси. Хайде. Къде е това? Аз не ги виждам. Това. Няма нападам. Не. Това е. Приключвам. Кричър. Слаб, окей. Бутаме. Както го гледам.
И то с моето чудовище. О, добре. То нямаш изход, нали, от това чудовище. Списал с такива мои карти, нямаше начин. Правим последен опит. Много губиме днеска. Ето пак някакви мизерики. Добре, нищо. О, добре, ти 450. Let's take a look of this card, please. Какво е? Добре. Знаеме си го. Знаеме си го, Юги. Сто тъп Mirror Force. Добре, уби ми го това. Мога да играме сега. Мислиме да изиграме още едно, е такова. Не да го съмънеме. Моля, моля. Не мога го върна ли? Добре. Прецакахме. Жертвам ли това, началник? Айде. Ма топа ще ми го убие. Няма го. Няма го играме, той ще го убие. Умирам. Окей, okay, ето ти го. Нали знаеш, че на следващия ход това си тръгва? И... Добре, това не си тръгна. Пишеше, че до края на хода това се тръгва и аз... Няма ме биеш. Или, няма ме биеш. Дай ми третия синок. Дай ми третия такова, бе. Тъпотият, тъпа. И какво? Ще ми даде 900 точки, аз ще дилна на колко? 4000... Чакай, може да призове още нещо. Ето, чакаме, се прецакваме. 1200. Аз съм на една атака. Едно. Две. Три. Окей, окей. Юги ще е труден, знам. Така че да, това беше за този епизод. От тук някакви дуели с Пегасъс, с Май. Това беше, надявам се ви хареса, ако е така, лайк, сабскрайб, всичко там, фото е. И да, чао, чао.